Време е за един алкохолен обзор на годината. Най-пияният печели. Готови? Старт! Посветай у нас, БНТ! Водач с 2,5 промила алкохол в кръвта заловиха тази сутрин полицаи на главен път Е79. На седалката до шофьора е намерена бутилка с водка. А на седалката на шофьора е намерен шофьор с водка. Защо се качихте на автомобила си пил? Защото ми беше кеф. Абе, важното, че си има пол от човека. Защо се качихте на автомобила си пил? Защото ми беше кеф. Изкарах 100 евро и се качих да се приберам от град Петрич, не от Благоевград. Те ме пребраха от Благоевград, аз не знам къде си ми. В Благоевград се намираш, не от Петрич. Приберете го човека! 100 евро изпил! Да. Не от Благоевград! Повтарям, не от Благоевград! Изкарах 100 евро и се качих да се приберам от град Петрич, не от Благоевград. Те ме пребраха от Благоевград, аз не знам къде си ми. Защото ми беше кеф. Браво! Лора и Жоро, здравейте. Здравейте. Одобрявам ли мерките към шофьорите? Много добре ги одобрявам. Обаче към катчите как да ги одобря? Шофьорите са много и вие сте шофьори, знаете как. Аз 40 години съм професионален шофьор. Взеха ми книжката преди 2 години. За Няма какво? проблеми. Те си плащат за тази геолория. За какво ви взеха книжката? За какво? Неправилна употреба на алкохол. Неправилна употреба на алкохол. Така е, като пиете с превишена скорост. Вие сега пил ли сте? В момента. Моля? В момента пил ли сте? Глупости. Как в момента? Моля? Точно да за момента говорим. Не. Добре. Казвате, одобрявате мерките, но искате мерки и за катаджиите. Какъв тип мерки? Трябва такива катачи, такива разни деца крият зад храсти, деца имат безопасност за моето движение да не се блъснат. В момента пил ли сте? Глупости. Как в момента? Аз имам един шофьор. Той културен ли? 30 години пиян! Новини по телевизия СКАП. Началникът на общинския отдел жилищна политика Димитър Райков е бил хванат тази сутрин пиян на работното си място. Пред камерата ни Райков се държа грубо и отрече да е пил. Не е вярно. Не е вярно. Прав си, браточка. Ма не ги слушай тия, бе. Правилно ли е да се ходи на работното място, употребил алкохол? Ма как ще ходя, бе? Моля ви се. Кажи им го, ми так. Освети канцеларите. От тези досадници човек не може едно да изпие на спокойствие, бе. Ма как ще ходя, бе? Моля ви се. Не как? Не ще ходиш на зигзаг? Кметът Димитър Николов повикал двама служители на КАТ, за да проверят Райков. Дрегерът е отчел 1,38 промила алкохол. Моля ви се. Ама Митето Райчев не управлява автомобил. Той управлява жилищната политика на Бургас. Ало! Тогава да му вземат книжката за управление на жилищната политика. Бистра водица, мирна главица. Порядъчно пиналият Йордан Начев влезе с гръм и трясък в една от избирателните секции. Събори тъмната стаичка. Въпреки това му дадоха да гласува. Ти знаеш ли, че в деня на изборите не трябва да се пие? Ама днеска пи. А сега, като си в такова състояние, знаеш ли за кого гласуваш? На три. На три съм. Нали?